Здравейте, приятели! Аз съм Моника. Добре дошли отново в моя YouTube канал. Надявам се всички сте добре, здрави и щастливи. Аз и Андичката също сме. Днескашното видео ще бъде по-модно видео на тема Shein и какво точно аз изех от Shein. Също така искам да ви дам някои tips and tricks за пазаруването там, защото според мен има някои важни неща, които трябва да знаете, особено ако пазарувате за първи път там, тъй като много от вас ми писаха за съвети, за това, че много сте си харесали някакви неща, но не се осмелявате да си поръчате оттам. Сега ще ви кажа моите tips and tricks и как на мен абсолютно всичко, което съм си поръчала, ми е дошло такова, каквото изглеждало на снимките. Ще ви показвам и кадри, как също ми стоят нещата на мен. Много е вероятно тези кадри с дрехите вече да сте ги видяли и в другите ми социални мрежи, но аз реших да направя това видео, защото искам долу в описанието да оставя линкове, кодове към всеки един артикул, който аз съм си поръчала, за да може, ако си харесате нещо, да ви е лесно просто да цъкнете или да напишете кода и да сте готови, защото всъщност там има супер много неща в Shein и търсенето ще бъде огромно. Първо искам да започна с някои tips and tricks относно пазаруването там. Най-добре е да си направите профил в приложението и там да сложите, че сте от България, за да може всичко да ви е в лева, за да може да сложите адрес в България и просто всичко да стане както трябва. Затова аз първо се опитвах от сайт, но една моя приятелка ми каза, че трябва от приложение, че там всъщност е много-много по-лесно. Затова направете си просто профил в приложението им. Това започвате, когато си разглеждате, ви показвам, може да си слагате на сърчица, да си слагате в количката. Има хиляди неща. Има много категории, филтри, разгледайте всичко, защото ще ви улесни доста. Много важно при пазаруването, когато си харесате даден артикул, скронете надолу по екрана и прегледайте ревютата. Ако няма ревю, ако не е оценено по никакъв начин, по-добре не си го купувайте. Лично аз това съм, мои приятелки така ме съветваха и лично аз това правя. Чета ревютата, гледам снимките хората, които са качвали, гледам какво са писали, с колко звездички оценено, колко е купувано това нещо, което аз искам да си купа, за да мога всъщност да преценя дали наистина ще дойде нещо хубаво или по-скоро ще бъде някаква шменти-капели работа. Гледайте ревютата. А реално цената, тъй като нещо, което аз стигнах до този извод за двете ми поръчки, първата поръчка беше на стойност 160 лева, мисля, че някъде там, 160-180 лева. И имах много по-малък процент дискаунт или така наречената отстъпка. Колкото повече пазарувате от Shein, толкова по-голяма отстъпка. Т.е. колкото повече неща на един път купите, толкова по-голяма отстъпка ще имате на всеки един артикул. И така всъщност крайната цена ще ви излезне доста по-рентабилно да сте купили много, отколкото за по-малко. Ще ви дам на много бърз прост пример, в случай, че не сте ме разбрали. Първата ми поръчка, вече ви казах каква беше цената, 160 или 80 лева. Не знам точно кое беше от двете. Имаше 12 артикула. Сегашната ми поръчка е на стойност 300 лева и има тройно повече. Демек има 36 артикула, което за двойна цена имаш тройно повече. Даже няма по-малко двойна цена. Да, мисля, че ме разбрахте. Колкото повече наведнъж купите, толкова по-ефтино и рентабилно за вас ще излезне. Слагате в количката, насякъде ви изписва колко пари е. Да, на мен ми е в евро, защото просто не съм си сменила да ми е в лева, но може да си го направите и да ви е в лева. Просто там може да следите, отделно отдолу ви изписва колко дискаунт може да използвате и колко всъщност ще сейвнете от цялата сума. След това вече, когато как се поръчва, как се плаща, ами няма начин да се плати с наложен платеж, което хем е хубаво, хем не е хубаво, не знам. Лично на мен ми е окей така с картата или с PayPal, може да се плаща също. Аз доскоро също не знаех, че с PayPal може, но също и с PayPal, което е много хубаво според мен. Просто си го плащате предварително. Как идва? Идва с Speedy. Поне на мен ми идва с Speedy до вратата. От доставката няма от 8 до 20 дни, така пише, но на мен първата ми доставка беше на 14 ден, а сегашната беше на 8 ден, което е сравнително по-бързо. Нещо, което аз
конспирирам и си мисля, че колкото повече неща поръчате всъщност, толкова по-бързо ви идва пратката, аз така предполагам. Доставката безплатна ли е? Доставката не е безплатна за поръчки под 60 лева, а за поръчки над 60 лева е безплатна. Мисля, че това е, което исках всичко да ви кажа, просто исках и да ви покажа нагледно, за да ви е възможно най-удобно на вас. Сега много набързичко искам да ви покажа дрешките и да ви покажа как изглеждат и да кажа по една-две думички. Бързо ще започна с двете чанти, които аз съм си взела. Това е едната чантичка, която е черна. Страхотна е, с златни детайли, изглежда изключително, всъщност изглежда доста скъпа. А всъщност не помня точно колко пари беше, но със сигурност не е скъпа. Така изглежда здрава, тук е твърдо. Имаме си вътре, не съм ги махала, като има и дръжка. Първия път, когато си поръчах чанта, дойде и намачкана, което е лошо. Но се изправите, тези, както може да видите, са непокътнати. Обувки също така ме питахте, обувки също съм се поръчвала там веднъж. Маратонки дойдоха, точния размер, всичко беше наред с тях. Хубави си, здрави са си все още, ползвам си ги всеки ден, така че нямам проблем и оплакване с обувките. Не дойдоха смачкани, така че да. Ето това е втората чантичка, която също е много красива. Отново изглежда скъпа, а не е скъпа. Изключително красива, тя се издръжка. Тук има портмоненце. Може да видите цената на екрана, тъй като аз не ги помня наизуст. Взех си няколко кожни неща. Първо, нека да започна с едно топчето. Едно от топчетата всъщност. Ето това е то. Изключително красиво. Вие виждате на видеото, изключително е красиво, отзад е с такъв детайл, който също наистина се разкопчава и го прави елементарно за обличане. През рамките са доста разтегливи, изглеждат ми, те са зашити, така че изглеждат ми здрави. Хубаво е, наистина пристигна точно такова, каквото си беше на снимката. И си този корсет, който е с ластик. Реално много е хубав корсет. Корсет колан да го наречем. Изключително хубав, има и връзки, доста ефектен според мен. И може така като някакъв аксесуар да се носи. Кожен клин, който... Ето го. Той честно казано ми дойде... поръчала съм си S размер, широк ми е отгоре, когато видях веднага, видях, че ми е широк. Честно казано и дънки съм си поръчвала, отново S размер, те също ми бяха широки. Сега съм си поръчвала XS, те са ми добре, така че поне при мен за дънки по принцип аз съм 36 размер, S размер демек. Но все S ми е голямо, аз съм за XS, затова може би ако сте M, може би сте за S. Ако сте L, може би сте за M. Някак си така мисля, че поне при мен така се случва. Все долнищата са с един размер по-големени, докато горнищата са си точни. Взех си още ето тези страхотни къси гащи, които са уникални за пролета и за есента, дори така по-ранната есен с един чорпогашник. Много хубаво стоят. Вие виждате, страхотни са. Малко запарват обаче, това бих могла да кажа. Все пак не са от някакъв естествен материал. Взех си една риска. Това, риската мисля, че... Мисля, че риската е най-скъпото нещо в целия хол. Тя мисля, че беше 30 лева или нещо такова. Но много ми харесва. Материята е изключително мека и приятна. Много е лека и финна. Страхотна е, сега малко съм я измачкала, но наистина съм изключително доволна. Вие виждате, моята идея беше да съчетавам корсета с риската, както може и топчето да се съчетава като цяло, може отгоре да сложи всяко такова черно нещо. Исках просто с клина да си нося и риската, но разбира се и клина, и риската, и топчето, те са универсални дрешки, които може навсякъде с всичко да носиш. Едно нещо от кожените неща е именно това топченце, боже мой. Топче, което е изключително леко и приятно. Той е доста късичко, отново с ризата стои, може да стои отгоре добре. Също така аз не го носих с късите панталони и го пробвах.
стои много хубаво, брутално просто. То също ми е в размер S36, но честно казано, добре ми е, понеже аз имам малко по-голям бюст, излиза ми малко сутиена на моменти и да, по-скоро може би се носи без сутиена, защото то самото си е така прилепнал, така че може би без сутиена трябва да се носи. Ето това топче съм си взела, нямам забележки, рипсено е, страхотно е, с връзчици, харесва си ми изцяло, лека, финна, хубава материя. Това топче ми е може би едно от любимите на материя. Поръчала съм си две от него и в бял цвят, което сега не мога да намеря, но го има и в бял цвят съм си го взела. Изключително хубаво, не е спортна материя, но се чувства като спортна материя и приляга изключително така хубаво по тялото. Взех си ето това хубаво якенце, което е много мекичко и е ватирано отвътре, по-късичко е, изглежда изключително хубаво, да ви кажа честно, и то изглежда скъпо. Много е хубаво, може да се вписва с всичко. Взех си ето това топче, което е тип корсет. Ето тук се закопчава и има тип корсет. Много интересно, хубаво, не стяга. Приятно отново на материя рипс. Взех си ето тази страхотна блуза, която на гърба стои уникално и на раменете с пришити ръкави. Изключително е красива, но за жалост аз вече я отцапах, когато снимах. Не знам дали ще видите, но вече отцапах с фондютен. И ето тук също. Да. Кръг бе, кръг. Взех си ето това топче, което единствено и само него не съм пробвала, защото съм забравила тотално. Но топчето е изключително приятно на материя. Отново е рипсено, има детайл под гърдите, като един вид повдигаща, така да изглежда повдигащо. Харесва ми, предполагам, че ще стои добре. Това топче също ми харесва, но честно казвам, харесва ми и как стои. Но сякаш на снимките то лично стоеше по-хубаво. Дойде абсолютно също, може би аз лично съм си го представила да е по-хубаво. То си изглежда хубаво, нали? Но имам чувството, че ето тук отдолу е някаква по-тънка материя и ще се разтегне. Не знам. Да. Нищо от нещата, които ви показвам, не прозира. Слава на Бога. Още едно топче, което също много ми хареса, но имам чувство, че и то ще се разтегне, честно казано. Такава му е една толкова финна материята, че най-вероятно ще се разтегне, но стои много елегантно и красиво. Доста е изрязано тук. И мен това, да ви кажа, малко ме плаши в ежедневието Санди да го носа. Но за някое друго място, където няма да съм просто в парка с Санди, може да си го сложа, но честно казано е доста отрязано тук. Взех си една страхотна рокля гъщеризон, която може би така по-различна от това, което по принцип си представяме като рокля. Но така. Това е един вид долнището на роклята. Вие отгоре трябва да сте с нещо друго. През рамките са, както виждате, доста дълги, за да стигне така до тук. Стои изключително ефектно. Може да носите с черно, с бяло, с друга цветна, изчистена блуза. Ще стои също доста свежичко. Просто много хубаво. Материята също е хубава. Прилепва, просто пасва идеално на тялото. Моят размер е, отново мисля, че е S. Да, аз просто всичко S съм си взела. S размер и ми е тъмън. Висок съм 1,74 м, по-скоро даже и 5 вече. 1,75 м и съм висок, и съм тежа 54-55 кг. Също топче като розовото, уникално на материя, бих си взела още много такива. Една страхотна пола, с която аз много си мечтах да имам, защото хем е пола, хем е панталон. Защото аз с Санди няма как да носа само къса поличка. Всичко ще се види, нали? То е ясно това. Но тази е пола панталон. Ето тук отдолу си има панталонче. Изключително готино. Става да си спортувате с нея и да изглеждате супер кют. Много ми харесва. Не прозира, въпреки че аз имах съмненията, че ще прозира, тъй като е така доста бяла. Но не прозира. Пасва идеално. Отново размер S. Супер ми е. И S е, да. И е страхотна, просто няма какво повече да кажа за нея, с висока талия. Едни уникални панталонки, които ето тук имате такъв детайл като
тип затворен джоб, ама нямат джоб отпред, имат само отзад. Много хубаво пасват. Аз бих си взела още такива панталонки, други цветове, защото просто пасват идеално на тялото. На талията също ми паснаха. Надявам се, отново са размер S. Мисля, че бяха. Да, отново са размер S. И се надявам да не се разшири и да не ми почне да ми падат, защото иначе ще трябва пак да седим XS. Какво да ви кажа? Взех си едни дънки, които си същия модел си бях взела и предния път, но тогава всъщност бях взела размер S и друг цвят по-тъмен, а сега взех размер XS и по-светъл цвят. XS е точно моят размер, както вече ви казах. Просто ми пасва идеално, не ми падат, не ми стягат. Всичко просто ми е идеално като мерки, страхотни са, иначе закупчаването им е по-етка различно. Такова, не знам, асиметрично да кажем. И отдолу си имат една цепка, така модерната цепка. Страхотни са, любимите ми дънки. Просто такъв модел дънки мога да нося абсолютно всеки ден. Страхотно нюд потниче, което е уникална материя. Много са такива меки материите, не знам, приятна материя, рипсено, страхотно. И едно боди, така, едно боди, черно боди с така по дълбоки цепки отстрани, да кажем. Интересно е бодито, хубаво е, удобно е. Последното нещо от дрехите е ето тази рокля, която е много красива. Ето може да видите, то вие най-вероятно ще видите. Вие виждате и видя, но е много красива наистина. Не прозира. Тя идва с ето такава веришка, която си я закачате вие сами. Може да видите. И вие сами си коригирате докъде и как. Аз лично съм си вързала малко с ластиче, защото ми е малко голямо тук, но иначе може да се, да се коригира самата веришка. Много е красиво, сами си я закачате и става много, много хубава рокля. Наистина много ми харесва. Десетката е тази рокля. Само където падат брокати навсякъде от нея. Просто цялата става, цялото лего, цялата аз, всичко е в брокати. Взех си някои бижута, които набързо искам да ви покажа някои. Няма да задълбавам, тъй като съм взела доста бижута. Ето тези обици. Тези обици, с които в момента също са оттам. Бижутата в Шиин са доста евтини и силно ви препоръчвам да си вземете. Честно казано, аз имам алергия от изкуствени такива материали. Имам алергия към... Примерно бях си взела едно бижу такова уж златно от Джъмбо за морето. Просто сложи го веднъж цялата ми кожа. Толкова ме засърбя, ето тук къде го беше то. Много ме сърбеше цялата, почервенях. Беше отвратително. Сега с тези ноша го цял ден от сутринта. Нямам никакъв проблем. Надявам се така да се задържи. Но много ми харесва. Ето това герданче също е много така красиво. Взела съм си всякакви различни пръстени. Две ето такива красиви. Две ето такива красиви гривни. Златни пръстени, освен сребърни. Те са доста вътре в пакет, да ви кажа. Не знам колко точно са, но са доста. Красиви неща има наистина. Ето тази гривна, например, е доста интересна. Като плетка, не знам дали се вижда хубаво. Наистина, според мен си струва, има изключително много бижута, супер много неща и си струва да се разгледат. Ето това с перлички. То всъщност е много просто. То можеш и сам да си го направиш по принцип. Но, да. Доста така нежно и красиво, просто едно само перлите стоят. Си взех още едно герданче с буквата на Анди, с А. Такова златно, просто си го представям с нещо изчистенко и само едно А да си виси. Но харесвам Shein, защото има наистина различни неща от това, което си предлага по мола и всъщност всеки втори носи. Аз не харесвам да имам един и същ модел дреха като всеки. А без видеото направих го съвсем така, просто исках да бъде малко по-информативно, малко по-релакс видео. Надявам се да ви е било интересно, ако така може да го харесате, да коментирате в коментарите.
Харесва ли ви новия ви фон? Новия ни фон. На мен много ми харесва. Направихме разместване, за да може така да съчетаем стаята, че да мога да използвам изцяло фона, защото аз не можех да използвам тази стена, защото леглото беше тук, но вече мога. Напомням, че долу в описанието съм оставила или линк, или код, каквото съм успяла да изнамеря и да направя, но все има нещо, най-вероятно код, с който може да намерите ID-то, изобщо продукта, като напишете този код. Така че, ако нещо ви е харесало, не се колебайте, долу в описанието всичко ще е написано. Чао, чао!